Защото това е въпрос и на стопанство, и на икономика, и на култура. Копаеме и знаеме за града археологически, а не знаеме неговото име. Много често е така. Тук беше обратното. Но мисля, че беше по-добрия вариант. От времето, което работиме в общината и с нейна подкрепа, защото ние работиме за общината и тя е стопанин на това, което е на нейна територия, включително Хераклея Синтика, сме разкрили част от Римска стена. Тя е близо до ЖП линията. Може би някой е виждал, има стъпала, които водят към нея. Част от жилищен квартал, който се намира зад тази пръсница. Ето има много пръст зад нея на хълма, но това, което сме се фокусирали, мястото е централния площад. Нали ме чуват? Цветята няма ли гръб? Съжалявам, че съм с гръб към вас. Защо се фокусирахме върху площада? Хубавото е, че го разпознахме на време. Кмета Бръшков се слуша и премести черния път, който минаваше през тази хубава сграда, осветената. Премести го където е сега, за да можем ние да работиме на този терен и да разкриеме площада. Ориентирахме се, че той трябва да е там. Площада е и в древността и сега е сърцето на града. Там се случват основните събития и беше късмет, че имаме тази възможност да го проучим. Той е много добре запазен. Както сте видели, шанс е, природата го е запазила за нас, макар че създава проблеми на хората. Това, което виждате в момента от този площад е основно от 1, 2, 3 и 4 век. Обаче градът е много по-стар. Той е основан 4 век преди Христа. Някъде около средата на 4 век преди Христа от Филип II Македонски и бащата на Александър Велики, преди да стане велики, когато е още младеж. Защо го правят македоните? Те всъщност правят една колония в една тракийска среда. Тук живее тракийското племе Синти и затова града е наречен Хераклея Синтика. Тоест града на Херакъл на територията на тракийското племе Синти. Понеже много ме питат за траките и това е нормално, ще споделя само, че ние за тези Синти като материална култура не знаеме нищо. Следите от тях преди да дойдат македоните са сравнително малко или още не сме имали късмета, въпреки желанието ни да ги локализираме. Но така иначе македоните правят една колония, наричат Хераклея, защото Херакъл е много важен за тях. Те смятат, че техните царе произлизали от този известен герой Херакъл. Има няколко Хераклеи, нашата е Синтика. Синтика, разбрахте защо, на името на тракийското племе Синти. Защо са основали този град тук? За да контролират пътищата покрай двете реки. Покрай Струмешница, която идва от Република Северна Македония, и Струма, която се тече към Гърция. Това е много важно стратегическо място. И са се постарали малко да имат повече буфер в северна посока от ядрото на тяхната държава, която е в днешна Егейска Гърция. Там, нали, Вергина, Пела, Егея и прочее. Било е важно. Но Хераклея има дълга история, около 800 и повече години и е много важен град, който върши работа и на македоните, после и на римляните, и на всички хора, които са живели в този район, а те са доста смесени етнически. Основавайки го, това, което сме установили, че те са имали доста добър ресурс демографски и финансов. Защото веднага правят един хубав площад, те го наричат Агора, нали, на гръцки, по есенско време форум, който е със значителни размери. От некрополите до толкова, доколкото въобще са проучвани от специалисти, защото тук местни, не само местни и маняри ги разораха, са доста богати от това време. Говоря за 4-3 век, особено преди Христа. Много заможни хора с силен ресурс, който те имат. Градът е много значителен от самото начало. Веднага почват да произвежда стоки за износ. Намираме техни амфори с печати, което означава, че произвеждат за износ. И справят се икономически доста добре. Имат катаклизми, хващаме